какво става хора, аз съм спеста БГ. Не иска правим статия на тези откачена, ама наистина откачена моята бабичка, която няма друга съвсем да псува като някаква каруцака и да псува точно някакви тинейджери по 15-16 години. Сега ще ви пусна клипа, да го изгледаме заедно, да пуснем по коментар на някакви шеги. На 10 секунда, на всяка 10 секунди ще правим клипа и ще си говорим предварително какво е направила, какви и да пуснем малко шегички. Това ще не изхода по улицата. Чакай, майка ще пускам ще ми. Ама майка ме пускам. Така. Момичетата бавачи ни отстъпва пред нея по-напълно, което е. Пък от друга страна тъс посила, като скаже час, тя понякога да кажем, ще ви кажа на майка с путката. Някак много обаче това не е нормално. Според мен някаква дъта да псува като кърцака. Очаквал съм го от ние мъжете, момчетата, но от нея, извиняйте много, но това не се вижда всеки ден. Не мога да сляга! Майка ми легва, ключи ми легва! Майка ми легва! Така, пълна стълбици са широки, да поне да сежиш, не не говорим, че са някакви малки стълби, тогава можеш да й кажеш, но не да псуваш на щиба майката. Не знаем много, обаче не помня да имаш някакъв пенис в тъпата горна поличка, ама и да го видя моята идея си го покажа, защото по време няма да е хора гледката, от моята гледна точка говорим. Така че, моля ви са, спомняйте си приказките, защото аз не участвам тук, после коментирам какво може да стане, тъй че. Полицията е, така една бабичка псува като кълцака от... няма че, няма да продължаваме. Така, по-напълно гони тези тинейджърките, по-напълно вини сте домоуправителя да казвате кой кого ще гони и какви него ще прави. По-напълно бавно учите, че не стъпват. Ама тата се откача, знаете, жълтия алкохол никога не някой хора добре. Ката не е примерно. Тата се изпълня някой чаши алкохол ке хопати, не дъски, всичко. Така, това вече наистина беше глупо да отидеш да биш това басто някой. Погледайте си бастона, мяза някаква сабя. Тата баба май е била нинджа. И па тъс, как е? И тъс физиономия, хубава гледка на тата така се снима на един мой приятел. Ще го пратя на един мой приятел, между прочим. И да. Но, как да знаем вече откачените бабички вече са по цял свят. Тата се взима водеща класация, така да се каже. Те момичета, звънете на полицията, звънете, когато аз тук ще ви бих някаква сабен, някаква нинджа сабен, макар че знам, че това е бастун, но като го погледнете така мяза на някаква нинджа забя и вече за 50 000 път увявам тази баба с прекрасни, как да го кажа, и забавя го е, прекрасни, не може да се сетите сега, прекрасни еди кой си там, прекрасни моменти я хващам точно, като някакви физиономии ми прави, се каже, че сме в цирка, но това няма значение. Съжалявам, но тук е обратно тя ще прави, госпожо. Тях ще ги кажа са махнат, обаче на тебе. Майка ти тъпа, защо си толкова гадна? Скайп дайба. Писахме с този скайп. Така, всеменно. Докъде бях? Да. Просто няма как да отидеш да кажеш, че полицията ще прави като на тях, може да направи да ги изгоня. Ти ще получиш глоба за това, че си била
някакви тинейджери непълнолетни, то по това и ти не си родител напълно. Да, това няма значение. Ще оправи, няма да му оправи. Аз не правя нищо незаконно. По-напълно, пак там стълбица широки, колкото за трима човека макс. Тя кацете стават двама. Разбирам, кофата не се разчита за човек. Поне аз така си спомням. Другото, което е... да, наистина, моеви са по 5 сини оча, ако искате са 15 идиота. Семено, но моеви са пегаеци очите. Тя не е това, братата. Съжалявам, това е възпитано. За какво да се остане някаква бабичка да псува тук и да запаеш на отдавна. Значи го че ти кой вика някакви там обиди за майка, баща, защото ти тата с оби цялата и отдаве. Ме ме стави вече от ния. Тата за баба, ако дой тук. Време аз да бягам, защото... Отивам, стявам багажа и отивам към Америка. И ти? И ти мяза на годините, ма? Така, по-да не мяза на годините. И преди с прекъпа, ти ще кажеш путка, който... Но на тинейджерите в днешно време така се обиждаме. Приятелски се, една се тая. И да, тинейджерски години, възрастни години, да ви казвам, тази жълта книжка хубава и обаче въпрос, що лудницата не е дошла на време. Май не е вял къпа, да види лудницата. Така, ще пуснем последната секунда да видим какво ще каже. Путка, така. И това беше от къпа, надявам се да ви е харесал, не беше какво знае какво. И чао от мен.